Ще снимаме на Minecraft и както виждате ще снимаме на Minecraft Pocket Edition и ще направим нещо като туториал на... Не, по-точно ще играем Survival. Сега записваме нов seed. Виждате. Ето. И както виждате Survival, защото ми се доиграх в Survival, не съм играл много време. Без никакви читове и без нищо. И сега започваме. Спаване на интересно място. Както виждате, това място е малко... Mushroom Biome. Не ми харесва много, но какво го правя? Не. И първата работа, която ще е нужно да направим, да съберем малко дърво, за да успеем да направим лодка и да намерим по-хубав байом. Извинете за камерата, но това е втория ми клип и още не съм усвоил снимането. Сега събираме дърво. Това ще е нужно, аз няма да събирам много в момента. Колкото за една лодка. Къде е по дяволите това зомби? Къде е? Всички чудовища са пуснати. Ако искате да гледате още Minecraft клипове, които са на PC, на iPad и по-точно да кажа на таблет или скоро на телефон, на другото устройство, който иска да гледа, има един друг канал, който е на Алекс Попов. И гледайте, той качва много хубави клипове на Minecraft и благодаря. Сега сложим крафтинг пейча. Отначало ще направим лодка, за да се придвижим към друг байом, защото явно тук не е много приятно в този байом. И новото е на тази, че играем Minecraft PE 0.11 бил 10, което е най-новото. И сега има нови апдейти, които са с лодка и сега е по-хубаво. Апдейтнали са играта. Чакайте, че още не съм свикнал с контролите на самата лодка. Да превключа само на... Ще отидем при някой байом. Като стигнем някой байом, сега ще спрем за малко, за да може да стигнем до някой байом. Да. И както виждате, сега сме в друг байом. По пътя набрахме малко шугъркен и явно в тази нова версия са направили опцията да закачам животни в своята лодка. Да опитаме сега да я щупим. Какво ще дропне? Аре бе, щупи се. Взехме си лодката. Този байом е друг и мисля тук да заживеем. Нищо, че е близо пак до този грозен байом, но никакви проблеми. И както виждаме се стъмва вече да направя крафтинг бейча. Да направим един меч.
една кирка и една брадва. И лопата. Но ще ни е нужно. Добре. Сега ще прекопаем една нещо като базичка за тази вечер. Надявам се на видеото да се вижда и аудиото да е хубаво. Нищо, че снимаме по този глупав начин, но все пак сега започвам нов канал и още не съм си нагласил нещата. За тази вечер ще останем тук. Забравих крафтинг бейт отвън. И сега ще покупаем малко каблстон. Надявам се на видеото да се вижда хубаво. Да проверим. Да, има видимост. Защото съм на Bright. Сега вече чувам мобовете отвън. И това няма да се крием тази вечер. Ще се бием като мъже. Макар и да ни убият. В момента откъде идва този странен звук? Скелетън. Умри, мършо. Майната му. Чакайте да вземам брадвата и да бягам от тук. Навсякъде има мобове. О, това не е добре. Умирам! Фак! Но, както гледаме за първата вечер, не сме толкова добре. И ще останем тук за първата вечер. Взех крафтинг бенча. Ще го сложа тук. Ще си направя една каменна кирка. Един каменен меч. И една каменна брадва. Както виждате долу, събрахме малко тикви и други неща. И ще се върнем, когато стане сутрин. И продължаваме. През нощта, както виждате, съм събрал малко лул. Освен тази лул съм събрал малко дърво, убих едно прасе, убих зомбита и друго. Ако искате да гледате други survival модове на тази версия, която игра в момента, Алекс, ще напишете в YouTube Алекс и ще излезе. Алекс Попов, по-точно да кажа, извинете. Алекс Попов и ще ви излезе неговите клипове. Той качва много време преди мен и е направил всякакви туториали, играе Hunger Games, но което аз няма да направя в момента. Ако искате да продължа тази поредица, моля, харесайте и коментирайте клипа. И се абонирайте за моя канал.
А, това е кокошка. Тук няма нищо. Умри! Ти си готова да умреш. Само колко готино умират. Но тук намерихме малко кол, което е добре. Това бяха прилипи от новата... Крипър! Това бяха прилипи от новата версия, която е 11.011.0. В момента тя е алфа и сега е билд 10. По-точно преди един ден си свалих билд 10 и сега реших да направя малък туториал да покажа какви са новите неща. И едно survival, защото не съм играл survival от много време. Но и явно тази кокошка не иска да умре. Готово. И както виждате, тук попаднахме на друг байом. Ще вземем малко дърва. Няма да е толкова дълъг клипа. Близо 20 минути. И ще бъде... няма да бъде кой знае какъв. Не съм решил да строя къща. Но сега ще си направим едно легло, за да може като стане тъмно да легнем. Това е. Ще си имам братата и си взимам бенч. Мисля, че това е добро място за къща. Но както гледам с тези животни, би трябвало да има вилич тук. И ако има вилич, ще го ограбим. Няма да живеем в вилича, защото съм живял в вилича и не ми харесва вече. Но как гледам, с толкова крави ще си направим ледър честплейт. Явно и... Я да видим колко имаме. Имаме 8 ледър. Да, имаме честплейт. И който ще сложим сега. И тук ще бъде къщата ни. Малко по-натам. И сега ще започнем да я строим. По-точно ще започнем основите, не да я строим. Така. И както мислим, мога да направя един survival с някои хора. 3, 4, 5. И мога да поканя в този си да играем с някои хора.
Но това ще бъде по-нататък, когато започна да